Мина златна есен, мина пролета, мина лятото с песен и дойде на зимата реда. Всички винаги си казват, тази люта баба зима, но децата им разказват, че в сърцата радост има. Другите като ги питат, хей дечица, що така? Те пък бързо отговарят, че наближава Коледа сега. Когато всички в къщата заспът, в нощта на коледния ден, изминал дълъг път, идва дядо Коледа стаен. И под всяко колено дърво той подарък скъпо ставя и си знае всеки го какво за Коледа си пожелава. Но как ли дарове раздава на всички в този огромен свят? Подаръците той оставя с магия, с друго как. Бъди и ти щастлив сега, Коледа е, стават чудеса.